В Русенския окръжен съд тръгна делото за жестокото убийство на Милиса Кирова. Припомняме, че тялото на 40-годишната жена бе открито изхвърлено в река Русенски лом на 8 август 2013. Според обвинението, тя е била убита от съпруга и Тодор Тодоров в нощта на 23 срещу 24 юли същата година с нанасяне на прободни рани в областта на сърцето и корема. Мъжът разказал за извършеното престъпление само на майка си, след което отишъл до София, където потърсил помощ от Владимир Иванов за укриването на трупа. Случаят се разплел, след като дъщерята от първия брак на Тодор Антуанета посетила баба си, която и разказала за извършеното от баща й. Чрез проследяване на телефоните на съпруга, полицията стигнала до Владимир Иванов в София, който оказал пълно съдействие. Показал и мястото, където бил изхвърлен трупа. Междувременно обаче Тодор Тодоров избягал в Германия, където на 26 август 2013 бил задържан в Хамбург с европейска заповед за арест и екстрадиран през октомври. Според обвинителния акт и показания на свидетели, Тодор и Милиса имали чести скандали, като мъжът нееднократно заплашвал жена си с убийство. Тя подавала множество сигнали в полицията за насилие от негова страна, включително и за заплахите за убийство. Днес делото в Русенския окръжен съд бе отложено за 28 януари поради неявяване на ключови свидетели.